Уважаеми господин Горчев, ние, учениците от 4 А клас на основно училище Свети Кирил и Методий, град Велики Преслав, искаме да кажем пред всички в този град колко много направи за нас нашата госпожа Даринка Йорданова и колко много я обичаме. На 31 май 2013 година ние се разделяме с нея, защото вече сме пораснали. Тя ни научи да бъдем добри, честни, всеотдайни. Тя ни направи отговорни и ние доказахме в това знания и умения. Тя ни научи да пеем, танцуваме и заедно да се забавляваме. Всяка година от първи клас тя ни води на незабравими летни почивки. Под нейно ръководство ние участвахме в много изяви и самостоятелни концерти. Тя е човекът, който ще запомним завинаги само с добро. Децата от 4 А клас. Браво! Това малко момиченце ме изпревари, но първо искам да честитя празника на всички съграждани. Уважаеми господин кмете, скъпи учители и вие, драги гости. Така, първо искам да честитя на госпожа Радка Костадинова тая прекрасна награда, да е жива и здрава и да продължава да работи с такъв прекрасен дух. Но искам да споменем нашата прекрасна госпожа, учителка на нашите деца, защото тя от всички родители също беше номинирана за тази награда Златен век. Госпожа Йорданова, може да заповядайте тук при мен. Искам да споделя с всички вас и нашата номинация на родителите на учениците от 4 А клас. Ние, родителите на учениците от 4 А клас при основно училище Свети Кирил и Методий, град Велики Преслав, заставаме зад идеята на децата ни, класният им ръководител госпожа Даринка Йорданова Антонова да бъде предложена за общинска награда Златен век. Не са достатъчно словата ни, за да успеем да опишем делата и нейните учителски и творчески постижения. Госпожа Йорданова е учител с 32 годишен педагогически стаж. Участвала е в проекти за работа с ученици. През 2002 година създава група за танци Бомбоните, в която взимат участие ученици при основно училище Свети Кирил и Методий. С групата неведнъж е представлявано училището и в града ни и в национални фестивали и са печелени медали и плакети. Нейни са думите, че уморителните часове, прекарани в репетиционната зала, са нищо в сравнение с това, че съм успяла чрез танца да оставя по нещо от себе си у всяко дете и от платата за мене остава светлината в детските очи. През 2006 година е наградена с най-високото отличие в образованието – наградата Неофит Рилски на Министерството на образованието, младежта и науката. Поканена е на прием при президента Георги Първанов в Националния исторически музей в София на 24 май 2007 година. За нашите деца Даринка Йорданова е направила много. От прекрачването на прага в първия учебен ден тя прие децата ни под крилото си. Вдъхна им вяра, че те могат и ще успеят. Научи ги не само на четмо и писмо, но ги направи честни, достойни и борбени деца на България. Нейни са заслугите децата ни да участват и да вземат първите места в различни извънкласни състезания. Областна олимпиада Знаме мога, Европейско кенгуру, това е математическо състезание, отборно участие в национален математически турнир Академик Кирил Попов и много други такива. Благодарение на неуморните часове труд през миналите 4 години те се представиха отлично на външното оценяване 2012-2013 година на Министерството на образованието, младежта и науката по всички дисциплини. Творческият дух и хъс, който им предаде неведнъж, обра овациите по сцени и площади. С танци, песни, скетчове и рецитали представиха достойно себе си и училището си с много общински празници. Ако някой от вас е бил гост на самостоятелния им концерт в зала тържествена на общинска администрация под мотото "Моята родина, моето училище, моите приятели", е разбрал какъв труд и вдъхновение е вложила госпожа Йорданова, за да накара всички присъстващи да станат на крака и да я аплодират с насълзени очи. Истински учител може да се нарече този, който успее да накара детските сърца да му повярват, да му се доверят и обикнат.
Госпожа Йорданова успя да направи това с нашите деца и да им предаде своя борбен и амбициозен дух. Дълбок поклон пред нейната всеотдайност и трудолюбие. Браво! Деца букета! Аз съм изключително изненадана, не очаквах тази изненада. Искам да благодаря